най-странното започване на влог. Отиваме към Орлово око. Селото на среща е село Чалато, е най-малкото населено място тук в района и е второ по надморска височина в Родопите, след село Манастир, което пък се намира над Асеновград. Ето че вече сме тук. Вау! България е една от най-красивите държави. Ради пак преодолява страх от високо. Не, сега съм по-добре. То на камерата наистина може би не си личи, че е толкова високо, колкото действително ние го виждаме, но е много, много високо. Между другото сме само двамата. Няма абсолютно никакви хора, изобщо не очаквах, обаче понеже е петък и жената също в къщата, в която бяхме, каза, че през уикенда има повече хора. Хубавото е, че случихме, че няма никакви хора и е само за нас тази гледка. Каране между скалите. Ето всичко с изчислено време. Дяволски мост 65 минути. Леле мале. Водопадите 40 минути имаме. Да ги видим. Минахме 15-20 минути скачване. Сега сме по по-равен път. Задъхахме се. Ей, Радко, къде ти де? И ти снимаш. Двамата влогъри. Много е интересно, когато да кажем, отидем някъде и да кажем, ни сервират закуска, сервират ни вечеря. И е много интересно, че преди реално да започнем да се храним, тега не знам, защото това ви го разказвам, се сетих, преди да започнем да се храним, всеки един от нас трябва да заснеме, да го сподели с последователите и просто това ни е станало толкова като навик, че когато сме с други хора, не сме само двамата, прави доста голямо впечатление, нали? За нас това си е някакво ежедневие, но на хората им прави впечатление и са като няма ли да почвате да ядете вече. И ние, ние сега поне 10 минути преди да почнем, трябва да се наснимаме, да споделим. Като, нали, искам да кажа, че това не го правим всеки път, когато кажем седнем някъде на вечеря или сме на някакво по-интересно готино място, не го правим всеки път, но все пак това е и риска на професията, така да го кажем, това да си влогър, това да си тази известна професия в днешно време, инфлуенсър, да споделяш и като цяло да може да се докоснеш до аудиторията, за да може и те да прекарат с теб цялото приключение. Преди малко разказвах за това как обикновено, докато отидем някъде и преди да започваме да се храним, трябват ни 10 минути да заснемем всичко и когато сме с други хора, това им е малко странно и че това е риска на нашата професия, така да го кажа. И друго нещо. Ядеш 30 минути след като дошла храната. Да, както и сега при изкуската. Инстаграм да снимаш, в клипа да я вкараш. Ако снимаш клип. Ако снимаш и в TikTok и за TikTok да снимаш не. Нещо, да си я сложиш на главата, примерно. Да. И така. Да, добре, че е само Инстаграм и YouTube. Още нещо, което искам да добавя. Смеем се, защото вече за трети път го разказвам. Но... Как и за трети? За 30? Но, когато сега сме двамата някъде на почивка, всеки записва влог за неговия канал, както е било до сега. И, нали, често получавам въпроси за това, не мислите ли да имате общ канал, да споделяте всичко това в едно видео, тъй като така или иначе вие сте постоянно заедно и правите едно и също. Мислили сме по темата да си направим общ канал. И със сигурност ще го развием, но ще малко по-нататък и бихме искали, когато вече официално станем семейство, да имаме общ канал. Браво! Как изказа се? Изказа се след как се казва общия канал? Ще се казва Мистър Кузманов и Мишка Кузманов. Не. Не знам, ще го измислим.
Но няма... Ние сме го измислили, аз се правя, че не сме. Да, между другото, просто не ви казваме и това всичко. Да. Айде. Става още по-интересно. Да. Вау. Та отиваме нагоре още. Ей, там нагоре. Еха, вижте водопада. Вау. Искам да видите къде бяхме. И сега сме вече тук. Току-що със сила, знаете ли какво осъзнахме? Че сме си мислили, че отиваме на друг дяволски мост, а всъщност сме отишли на някакъв дяволски мост, който е скално образование. Само са два в България, да знаете, да не се объркате и вие, защото реално това, което е дяволския мост, е следното нещо. Ето това скално образование, което виждате тук. Пак е много интересно да се види. Да, пак интересно, беше приятно, ама като си имал други очаквания. Просто да ни очакваме да стигнем до... Може да скараш една снимка. Другия дяволски мост, който реално си е истински построен мост, е Едуардино, в област Кърджали, където всъщност ще отидем по-късно. Т.е. сутре ще отидем там. Най-вероятно, обаче е добър работа. Просто сега си походихме стабилно. Е така, като не си проверите добре локацията, на която отивате, малко ставате разочаровани. Да. Не, но то, това, пък, е, и тук... това е нелепо, в смисъл такъв. Ми не, аз пък съм доволна, че пак се пак посетили. Жената е доволна, браво. Да. Не е да се разписка. Щом тя е доволна, значи е много добре. Че ако беше и тя недоволна, значи смятайте, че да ни отишло на кино. Доволна съм само, че сега имаме да слизаме пак целият този път, час и 20 минути на обратно. Много ми седеше супичка. И съм много щастлива, че имаше. Малко късно включване, след 3 часа и половина път и тренировка за 1 час, супер бърза тренировка от 9 до 10 часа. Намираме се в Кърджали. Нещо не си бяхме направили плановете и си мислихме, че от Борино до Кърджали има около колко час и половина път? Ми 2 часа. 2 часа максимум. Се оказа, че 3 часа и половина и то по някакъв супер гаден път да. С завой. Супер много завой. В смисъл такъв път не беше лошо, добре направен, но имаше мега много завой. Много завой. Не, това направо... Аз дори размазам. И на телефона не можех да си стоя по време на завоите, то ти става лошо. И така, и пристигахме в Кърджали. Утре, точно след няколко часа, след 2 часа е рождения ден на Ради, като утре ще го празнуваме, ще закусим някъде. С хората ще ми си имаме проблеми, да. Не, просто съм гладен, искам да ям. Две салати Цезар сме си поръчали, пилешко с ориз и картофки. Седнахме да закусваме тук на едно местенце, като Радостин много държи да си поръча този турски чай. И двата чая са за мен. Да. Аз не обичам, защото малко ми става лошо от тези турски чаи. Да, е специфичен, но е много хубав. Слушам, началото, като човек пробва е гаден. Ми не е хубав, да, по-чето. После някакво се пристрастяваш към него. Аз като трябваше да пътувам в Турция преди колко беше година, година и нещо. И аз бях с теб веднъж. Да, веднъж. И когато там го пробвах. Да, се спих два там и направо ми стана лошо. Все едно бях опоена от нещо. Аз отново си поръчах пилешка супа. Просто гледам да хапвам супички, защото аз вкъщи не си готвя особено. Мале, любимото ти. Много обичам такива тестени неща. Аз, гордо. Мале, цялата. Перикон. Аз съм идвала тук, когато съм била втори-трети клас. В момента, в който дойдохме и паркирахме, си спомних абсолютно по същия начин изглеждаше тук в началото. И знам, че сега се тръгва от тук нагоре.
но някакви бледи, бледи спомени. Така че е добре да си го припомня. Комплекс. Дворцов. Комплекс. И било и като жилище, да, за хора. И като жилище. Значи на древните траки са го разширили до 4 метра самия проход. Имаме отвесни вертикални стени по 7 метра високи. Желади. Огромни каменни блокове. Така наречената суха зидария. Определиха като ключе от кутийка за бижута. На кого е принадлежала кутийката за бижута? На тракийската принцеса. Виждате ли как се личат? А тук открихме 1 квадратен метър мраморна мозайка. Много интересна. Та крипта с 5 камени саркофази. Виждате, оформени от големи каменни плочи. И стълби такива, виждате. И с канализация. Това са ямки за благовонно масло. Пълнят ги с благовонно масло и като кандила палят ги и де-факто осветяват пъти коридора. Да, той е дуб. Ето това е трона, където е стоял царя. И аз сега казах на екскурзовода, че като съм идвала, сме дошли от тук. Сега дойдохме от тук и вече си спомням как имаше една голяма дълга опашка от ученици, 30-40 деца и чакахме да си направим снимка на ето този трон. Ето го. Ще сложа снимка. Ради ме снима и аз него. Тук е сядал и тук са му за лактите. Ето какво е. Запазени колоните, но са с 1000 години по-древни от колоните на Партенона, на гръцкия храм, който е в Атина. Басейн Щерна, 12 метра дълъг, 5 метра широк, 6 метра дълбок. Уникално водно съоръжение. Бликала е водата, никой е бил извън. И непрекъсно са разширявали, за да могат, нали, повече хора да черпят вода по време на обсада. Тук съм сниман като участник в първите организирани мащабни разкопки на Перперикон, започнали през 1979 година. И вече сме на края. Екскурзоводът ни подари, ноката ми е ужасен, 2 камъчета. А твоето какво беше? Всъщност камъче. Или не помниш? Да, не, моето розов кварц, но твоето... А, не, моето е циркон. Агуб. Не, не знам твоето какво беше. И си купихме ето тази книжка на Николай Овчаров. Мисля, че ще е интересно да прочетем още информация. Време е за обяд. Поръчахме си от заведението, в което бяхме по-рано, за да спестим време. Да. А, добре. Да ви покажа аутфитът ми за тази вечер. Тази рофличка си я купих от магазин Mango, а това коланче от Лорети, като рофлята е без колана, само че без колана стои доста по-широко. И реших да съчетая с колана и вижте как прибира талията, изглежда доста по-добре. Съчетах я с високи велурени бутуши и моята чанта от Страдивариус, която сте виждали много пъти и си я нося постоянно. Забравих си обиците и часовника, за да завърша аутфита, но пък имам пръстен, който пак е аксесуар. Пръстено ти. И става, да. Айде, тръгваме, че закъснем. Ето къде ще вечеряме тази вечер. Ето е и нашата маса. Къде ще е сядащо? Малко информация за кораба Емона. Вижте, по време на плаването си посуша от Бургас. Кораба се преобръща. Ето снимки. Как се е преобърнал, как се го носил по магистралата. Аз си взех една чашка вино розе. Ради не може да пие, защото кара, така че дай си едем на здраве с спрайт. Да сме живи здрав!
Тъй като си пръстрах аз, лаврак и маскара с сокирани картофки, томати и краставички. Имаме една комбинирана пърленка. Спръчах на още една, защото е много вкусна. Пожелай си нещо. Тъй да помисля много, какво ще пожелай. Рожденника ми. Току-що се прибрахме, изкарахме се супер. Беше една запомняща се готина вечер. Храната беше много вкусна, обстановката беше много хубава. Като цяло не бяхме досега в такъв ресторант, който се намира в язовира и е на кораб. Всъщност във Варна бяхме на кораб тази година за първи път, на втората ни годишнина, но пак беше по-различно. Така че бихме дошли със сигурност отново. Сега ще се оправим за лягане и мислим да си пуснем да гледаме някой филм. Заспиваме, защото утре отново ни очаква едно така кратко пътешествие. Ще ходим до Дяволския мост, истинския Дяволски мост вече, който... Да, по принцип искахме днес, обаче не остана време. Да. Щеше да се стъмни. Да, защото от Преперикон слязохме към 3 часа. Доста време прекарахме там. А вече 4 нещо се стъмнява и нямаше да има, да има време. Така че го оставяме за утре, след като се наспим. Тръгваме с Дяволския мост, след което продължим към София вече. И така, ще се видим утре. Back to reality ще има. Свършва хапването, свършват пътешествията. За кратко може би сега. После предстоят други готини неща. Хайде, лека нощ за сега и ще се видим утре. Добро утро. Дойдохме да закусваме в местенцето, на което бяхме вчера. Вижте какво поръча Ради. Пиде ли се казва това? Да, с кайма. Пиде с кайма, което е огромно и защо не очаквахме. Две пилешки супички и яйчица. Дано да се справиш с това пиде. Ще помогна малко, ама... Топаш супичката. Това аз ти го показах вчера. Да, аз едно не го знам. Вижте какво сладко е, Ирянче. На вас прилича ли ви на дявол отражението? Защото на мен не е особено. Може би не се вглеждам достатъчно. Но те прилича ли ти на дявол? Ами, не честно казвам, трудно ми е да го видя, но предполагам, ако има някакви очертания, ще го видим. Да. Купихме два магнита и човека ми показа, че ето тук се вижда вече образа. Фокусирала ли камерата? Да. И всъщност като се обърна обратно, пак се вижда, но това е само лятно време, когато слънцето достига до него. Тук някакъв специален ъгъл прави да виж. Ето тук се вижда най-добре. Интересно. Сега тръгваме вече към София и по пътя най-вероятно ще спрем някъде да хапнем. До София имаме 3 часа и 44 минути от тук, от Ардино. Найс, много добре. Ради сега ми носи кафенце, благодарям. Ето. От една кафе машина тук в Ардино. Не е лошо. 3 часа и 45 минути. 293 км. Обаче сега се връщаме пак по завоите и на Радко му хареса тази новина, че пак трябва да се върне по завоите. Но нямам търпение да карам по завоите. Предложих аз да карам. Той мисля, че е по-лошия вариант. Ужас. Сигурно се не е по-лошия вариант, но по-безопасни. Вече сме си обратно в София, както видяхте. Ходихме да пазаруваме набързо, защото нямаше никаква храна. По време на пътя, както казах, всъщност трябваше да спрем да хапнем, но не спряхме никъде да хапнем. Решихме да не се бавим, ами да хапваме директно в София.
защото така не че много се забавихме и потъмно отново пътувахме. Вече започна да се стъмнява супер бързо. В 4:30 и вече е тъмно и някак си трябва много да се съобразяваш с времето и си много зависим от него. Сега бях на лаптопа, защото трябваше да свърша малко работа, въпреки че днес е неделя, имаше неща, които не бях свършила от предните дни и трябваше да свърша. И като цяло утре е понеделник, връщаме се в реалността, обратно към рутината, като сега започвам да правя и всички задължения, които имам. Пране, разпаковане на багаж, готвене, чистене и така нататък. Всички сте запознати с тези толкова приятни неща. Искрено се надявам този влог да ви е бил интересен, да ви е харесал, да сте се забавлявали, да ви е било приятно докато го гледате. Ако е така, ще съм ви много благодарна, ако цъкнете палец нагоре на видеото, знаете за алгоритъма на YouTube, може да се абонирате за моят канал с камбанка, за да не пропускате останалите видеа, които предстоят и също да оставите коментар долу под видеото. Благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. I'm sick and tired of living in LA.